здравейте, аз съм Dark Rock и сега ще играя Survival в Outer Realms. Това е Faction Survival. Дава ми някакви неща тук, които ще са ми полезни за къщата, която ще си направя. Сега да излезнем. От тук си излизаш май. Не ми дава. Трябва да намеря откъде, защото не знам откъде си излиза. Джакпот. Така, на свобода. С едни мои приятели си правим клан, казва се Икариан Крафт. Ако искате да се включите в него, пишете в коментара ми на клипа. Сървър се стартира. Нищо. Отново ще отида на Survival. Не ми дава тогава на креатив. Ще направим собствен Survival. Тук моя плод. От миналият епизод. Постройката ми. Тън. Сега ще си направим нещо собствен Survival. Да, тук има гейм мод. Ще вземем фиданки. И такива ще взема и така стига до такива. Ще взема кокъл на прах. Треви ще взема блок. Ще взема руда, даймонд ще взема, въглища ще взема руда. Айрън ще взема и голд ще взема. Така. И това е. Ето тук ще тръгва Survival. Първо ще взема малко красиво нещо. Ето това. От тук ще започва. И за тук ще засявам дърва. За тук. Добре на поле. Стига тук. Така. Както съм казал, може би, не съм сигурна в мои предишни епизоди. Той сервер не е български. Там това няма да му позадне. Пишете в коментар, ако искате да питам сервер, ако ви харесва.
харесва IP-то, ще го в следващия си клип ще го направя на описание. Или направо ще ви отговоря на коментар. Ей, това тук. Така. Ето ни го в начало сервера, така. Тук ще... Така ще наслагам. Ще напиша логото на канала ми. Така. Ако искате, мога да снимам и нали го влезете с Minecraft. Това трябва да напишете на коментар, разбира се. Така ще е пупката на ръто, защото нищо не ми се получи. Нищо горе-долу. Дарк. Рудата. Дукстър, Diamond. Така. Тук въглища. Така, ще сложим малко. То. Че изгубих началото. Ето. Така, старта. И тук ще напиша. И това беше всичко от мен. Survival в Future Realms. И довиждане.